Здрасти, пичове! Аз съм Мънки Трол 123. С мен е Валери Иванов, който е фен на FIFA. Сега ще играем на FIFA 2012. За жалост. Аз съм Арсенал, а пък моят приятел е Реал Мадрид. Не са тъпи хората, могат да видят кой отбор съм. Какво направи ти, бе? Мутце, нищо да играят с този играч. Не можеш лач. Искам да започвам. Може да играеш с така. Аре, почвай! Окей. Нещо май е развалено. Не е развалено. Опа, камба стайл. Но и другото, той ми е гости. Дайте съм. Това е някакъв нов играч, се предпочиташ там. И сега. Няма да направиш нищо. Have a good time. Boom. All things. И това е корнер. Да, корнер. Питах съм да мога. Опа. Иска така. Да. Стой мирно. Thanks for watching, please. Ти бабаш. Благодаря. Това беше хубаво. Габиньо. Малко. Сега искам да те спъна. Едно хубавичко. Такъв стила. И такъв. Аз съм бога. Той бог. Какво имаше? Фал за фал. Как бе? Бум! Нещо ми цъква. Касилас много го мразя. Касилас. Не ви разбирам вашите работи, бе, хора. Ще ги разбера. Нямай. Бягай. Ето Касилас. Касия. То път му каза правилно. Ах ти! Аре, бе, то скат по-добро от мен. Подобрил съм си уменията в училище за FIFA 2012. Само... Училище, ние свършваме училище. Не, това е школа. Школа, как да се научиш да играеш FIFA, само 3 ля на месец. Да, аз ги уча Валер Пардев. Иха, Аре, Богни, бе! Това е пълен идиот, да знаеш. Ти сякаш в твоята песен не пише. Аз съм пълен. Аз нямам песен. Сигурен ли аз си? ако пишеше по-известен канал. Това не е моля се, неговия канал има 2 абоната, моя има 1. И тук вече... Защо правим свободен, бе? Защо, бе? Препона му. Няма да успея. Значи, Пепе. Баба, чики, баба. Аре, как става това? То съдята как ми се пречка? Какво имаш пък сега? Засада. Ще дам аз на сада на тебе. Не само, че те заоставям. За мой да вкараш. Айде, бе. Аре, бе. Нищо. Айде, бе. Турски шматки, бе. Хвана ме за... Опа. Ники, нещо... Абе. Тук контролера нещо е развален. На мене клавиатурата не е развалена. И тук... Нищо не е развалено. Благодаря. Как ста? Благодаря, аз. И сега. Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо, Ще се завърша, да. И Кристиано Роналдо се оказа губещ. И миналия
месец загубиха от... Кой? Загубиха от Барселона. Не вярвам. По новините даже го даваха. По новините даже писаха по вестниците, че е завършил 2-1. Еми даде. Реал Мадрид. Не. За Барселона. Аре, вън, ни тази тъпа топка. Ах, ти глава смутала. Виж с глава с гърди. Иха. Добре, вече ми писам. Почвам да играм. Почваш да играеш, че... Мило, златно. О, пиленца при батко, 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 шматко. Нищо няма да направиш нещо другото. Защо се свеждаш съм с него? Ой, Проба? Не. Касияс. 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 Сега ти вкарам с вратар просто. Ой, как така с вратар не можеш да вкараш? Благодаря ви, дами и господа, благодаря ви, Как бе? правя всичко това за вас. Какво? Много ви благодаря. Как? Много ви благодаря, Не. просто от сърце. Правя всичко това за вас. Ах ти, пеленазно. Валери, искаш ли да те рекламирам? Лекемазно. Валери, искаш ли да ти рекламирам канала? Не, Що бе? ете. Що бе, мога да ти го рекламирам? За нали правим клип? Да ми го рекламираш. С Да. този клип. Да, мога да ти го рекламирам. А моля с друг клип. Не. Казва, искаш ли да ти го рекламирам долу в описанието? Или... Не. Не искаш да ти го рекламирам долу в описанието. Добре. Нямам какво. Ах ти леке. Ей, няма. Аз много ще слушам, да знаеш. Сега гледаш ли какво става? Гледам. CJ. Ще дам аз един CJ на тебе. Ти пък трябваше да е луд, ти пък трябваше да е шут. Пак по-моля да се. О, задна, странична ножица. Кой бе? Ти направи странична. Това не беше странично. Адко. Леке. Вратарче! Да. Първото по време. Но не искаш ли? Първото по време. Ето казах ти. Много хубаво първо по време. Много хубаво първо по време. С гол на Касияс. Ето, 4 шута за мене. 4 шута. 0 шута за него. Шут. 49%. Само Касияс вкара гол. Но смирихме с терените. Грозна картинка. Сега Касияс ще благодаря вкара още един. Моля, искам да вкарам гол, бе, хора. Кой са молиш, бе? Не, те, с които викат за Арсенал. Где знаеш, то може да викат за Реал Мадрид, сама не се чува. Пък ти мощния. О, не! Fuck you! Ей, момче. Fuck you! Момче. Ето направо иски. Цулка. Чакай. Какво имаше? Засада, бе, идиот! Пусна мадра. Скам пак, О, видяш си. аз съм спринтьор. О, благодаря. Ах ти, подло момченце. Някой няма да получи десерт. Абе, жълт картон.
Нима? Да. Как този вратар да му се не види, бе? Прокледа си пери птицечовката. О, манджа! Аре, стиктира! Мокни, бе. През лято никой не мълчи. А искаш ли ти за да мокнеш? Пак ли? Да. Зей си де и квайта за се. О, благодаря. Тенко. И аз ти благодаря. О, е. О, какво? Прехвърли вратара. Колкото по-надалеч, толкова по-добре. Все едно, ако нямаш нещо. И купуваш нещо без да ти трябват пари. Се просто трябва... Искай... Това си да ме дразниш или с така? Без хиген. Какъв аут. Ники, може ли този път да ми служиш гол? Моля. Как? И така да ми служиш гол. И аз искам да продължа. И аз искам да ти направя. Няма. Моля те, де. Няма да го направим за приятеля си. Как да поднеса. Ти пак се научи кое е шута. Абе, и аз исках да те препъна. Научи се кое е шута, бе, Валери. Да, знам кое е шута. И сега ще го ударя в тъптъчка. Значи, сега тръгвай. Не, бе! Ой, много стъп. О, не. Пас, бе! Овца! Ти си черна овца! И сега ми кажи, че пак няма вкараш. Пак няма вкарваш. Ах ти! Ето, добре. Искам се да та. Видите ли го колко е жалък? Моля те, Ники! Давай, бе! Еми, извинявай, контролера нещо не работи. Аро, човек! Ми контролера нещо не работи. О, не знаеш какво. Добре, давай. Ау, най-сетне. Аре, Ван Перси. Той Къде? да ти вижда. Ван Перси. И сега, нали знаеш, че накрая ще има дъсп. Нямам проблем. Всъщност няма да има да спешим положение. Ако някой не вкара. Този някой ще е нашъл, този някой ще е реално. С съдействието на Касиас. О, благодаря за топката, Касиас. Много ти съм задължен. Много... Еми, не съм аз виновен, контролера сериозно не работи. Нет. Дуби-дуби-дуба, дуби-дуби-дуба. Дуби-дуби-дуба, дуби-дуби-дуба. Чува, не може О, малко по-силно. чух Ники името Кристиано Роналдо. Добре, и аз го чух. Кой се е дал? Да, искам. Благодаря, много благодаря. Те ще печеля съвсем мача. Да. Да, давай. Ба! Дуби. Оня, май той каза булшит. Добре, ако е казал, какво трябва да направя аз? Да го гиби, защото ти каза булшит. Не знам, може да я казвам на тебе. Не, о. И това е направо обрат. И този гей.
И си представи, значи удари се в горната града, и идва в моята врата. Аре бе, човек! Воле, не можем. Той Роналдо просто. И Роналдо къде запрати. Наповал се вика да ти мине топката през бял ден. А не Ники. Дуби-дуби-ду. Шонк. Шонкон. Няма да кажеш подаране. Ах, боца нашия, гледай го. Бе, гледай, че го бе, ура! Гледай, че го бе. Едно. Продължаваме. Чакай. Първо, не. Какво? Момче. Какво? Спри се. Стига, какво направи сега? Нищо не съм правил. Ретърното арена. Какво направи, Валери? Мога да продължим мача, бе? Ами нищо не направих. Нищо не съм правил. Да, ще изиграем още един матч. Нов тъпо. Момченце. Този път няма да бъда с тях, ще бъда с... Манчестър Юнайтед ли бе? Да, че защо не. И накъде ритна топката моето момче. Аре, давай, бе. Ей, ти ми хареса. Как ще вкарам гол? Не ми хареса. Манчестър Юнайтед са тъп. Нито не е за толкова тъп, колкото Арсенал. Съжалявам за хора. Извинете хората, които гледат това, които гледат този матч. Аз сигурно, що не се е слушат хората. Давай. Та-та-та-та. Пачка в тета. Интерсепшн, да. Значи ме вече ми писна. Гол! И сам си го вкарах. Значи на мен ми писна вече. Като се остави човек, то е ясно. О, гледай колко ти налетяха. Ома, благодаря бе. Бати ще върна утре. Аз те оставих да я вземеш. Оставих ти гола. Аз това да ти върна, ти остави гол. Та-та-та-та, партиска в тета. Кой иска митбаус? Аз искам митбаус. Тогава ще получиш митбаус. О, та игра. Ти точно не знаеш къде е топката обаче. Не знам, обаче контролера... Не работи си. Ага, окей. Като работи. И да. Корнер. Който защото може да ти карам воля. Давай вратаря пак.
Мраза тая техника. Това е късмет. Това е просто невероятен късмет. Пак ли корнер, бе? I hate this corner. Имаш предвид, че този път не го помниш сигурно. Не. Нет. Yes. No, нет. Че просто, знаеш, на този матч, ако не се оставим просто... Ако не се оставим, просто се загубим. Ма трябва да се оставиш, защото ще се загубим, ако не се оставим. И защо точно ми се оставяш? Защото да не ми ревеш после, що съм те бил. Ага. Предния път, дето ти ма бия, се разревах ли съм? Да. Моля. Точно на няколко секунди беше да се разревеш. Имаш късмет, майка за нас прибира. По-точно аз имах късмет. Не, защото... Всъщност аз още играх. Момче, такова камък, това че трябваше да има фал. И те за кеф си. Просто. Айде, играй. Кажи го на контролера. Ами то контролера, не аз го управлявам. Ето виж контролера. Ми, играй с него, а ти ходиш на една страна. Какво трябва да направим? Ей, момче. Аре назад, бе. Още колко става до първото полувреме? В момента играм първото полувреме. И ми даде. Много тъп хора. Жумира по-тъп от мене. Поне той знае, че играем още първото полувреме. Не. Да. Изгрява ясна звезда. И това беше направо не виждам. Обаче първото по време, нали, беше... Колко минути беше това? 45 са и двете полувремена. Това значи... Че точно нещо казал нещо. 90 минути. О, не, това може да смята. А 90 минути колко време, бе? 90 минути някъде... Значи... Ара, час половина. Значи играем час половина. О, не, ти си много голям идиот. Как можа да го кажеш на приятеля си? Ами, извини ме, това е вярно. Ще ме извиниш, ама това е вярно. Бу-бу-буру, Who is meatballs? I have meatballs. Значи 45 минути. Ето 45 минути. Ван Перес. Имаш късмет, че това матч ще се остане. Оставаш ли ми се? Да. 1-0. Ти ако не си забелязал, че не се оставам, просто значи се е нося. Дай резюм матч. Все още 45 минути. Да не се спомня. Извинявай, обаче
Ти ако не ме беше спъвал, аз и сега. Аз ако искаш да спъвам, ми кажи. Сериозно? Рили? Кое? Вратар да вкарва гол. Миналия матч ще Аре, вкара, бе. аре бе! Yes. И как излезе аут. Няма да вкарам гол. Не ме интересува, аз и тъй си го казвам за кеф. Нали вратарите може да вкарват гол? Да. Ако опонента им не съм аз. Yes! Имаме корнер. Имате корнер. И сега кой ще правим? Не, ще се пуснем просто. Партийски в тета. Центра. Yes! Ой, чеко пращо така. И сега да им те изритам в магазина. Гледай. Ето, виждаш ли, че се оставим по този кост? Ако... човек, на който никой не може да вземе топката. Какво? Моля. Чума. Човек, на който никой не може да вземе топката. Диджея. Да бе, вратар. Това е Дехия, бе. Дехия. Не знам, поне така се казва. Ето е. Разбрахте, дами и господа, бе. Вратаря може да вкарва гол. Моля ти се да не цъкаш нищо. Моля ти се, бе. Вратар въса вратар.